Заплатата на колегата си през 2026. В България темата за заплатите винаги е била табу. Никой не говори колко взима. Не питаш, не казваш, но Европейска директива за прозрачността в заплащането слага край на това. До юни 2026 година България трябва да въведе новите изисквания в законодателството си. Това означава ли, че ще знам точната заплата на колегата до мен? Не, това не означава, че всеки ще знае точната заплата на колегата до себе си или че фишовете ще станат публични. Промяната е по-скоро стратегическа. Служителите ще имат право на информация за средните нива на заплащане за позицията си, разбити по пол. Работодателите трябва да имат ясни и обективни критерии за тези нива. Защо се случва това? Целта е прозрачност и равнопоставеност, особено по отношение на разликите в заплащането между мъже и жени. Какво трябва да направят работодателите? Използвайте времето до юни 2026 година, за да подредите процесите си спокойно. Установете ясни критерии за заплащане, анализирайте нивата на позициите по пол, подгответе вътрешни политики за прозрачност. Имате въпроси или искате помощ при подготовката? Свържете се с нас.